и такива елементи. Също интересни. И насам. Интересни. Интересни. Да. И по този начин за координация. Вълна в тяло. Като делфин. По този начин. Напред. Вълна на обратно. Което е адски полезно за гръбнака. Да? Ето. Нагоре и ето надолу. Ето надолу. Да. По-голямо предизвикателство е тази вълна. Раз. Тази вълна. И след нея наобратно. Е така. Нарастваме. Един вид. Ето отидохме надолу и ставаме на кобра. Надолу и кобра. Надолу и кобра, като казвам. Айде да видим какво още мога да ви покажа.